В рамките на Европейската седмица на мобилността в София ще се проведе Smart Mobility Fest, който ще събере за първи път на едно място на открито електромобили, хибриди, електрически велосипеди, мотопеди, скутери, бордове. Това ще се случи на 18 септември в Княжеската градина в София. Сега обаче ще включа Асен Манасиев, който ще ни разкаже малко повече със събитието заедно с неговите събеседници. Здравей, Асен! Добро утро, Ина. Ние се намираме в входа на Националната спортна академия Васил Левски тук в студентски град. А както виждаш, зад мен вече е започнала подготовката за Европейската седмица на мобилността, която се провежда в цяла Европа, а именно тук при нас в София. Тя се провежда тук, започва, както виждаш, зад нас. Аз сега обаче отивам при господин Цветан Цолов, който е от Центъра за градска мобилност и ще ни разкаже малко повече за тази инициатива и, както каза ти, за Smart Mobility Fest. Добро утро, казвам и на него. И разбира се, да ни разкажете веднага малко повече за цялата тази инициатива, която представлява Европейска седмица на мобилността. Здравейте! Европейската седмица на мобилността е една инициатива на Европейската комисия, както и Европейската седмица на спорта, която завършва тази седмица. Днес ще открием Европейската седмица на мобилността с една демонстративна щафета, предаване на жълтата фанелка от Европейската седмица на спорта към Европейската седмица на мобилността, и ще направим също така демонстративен велосипеден поход от Националната спортна академия, където се намираме, до район Студентски и обратно. Самата Европейска седмица на мобилността се провежда от 16 до 22 септември под егидата на Европейската комисия. Национален координатор на събитията за цяла България е Министерството на околната среда и водите, а в София събитията се организират съвместно с Столична община и Център за градска мобилност. Какви са част от инициативите, които ще се проведат в рамките на Европейската седмица на мобилността? Защото, както виждаме тук, около нас има много дори алтернативни начини за придвижване. Европейската седмица на мобилността цели да насърчи и да популяризира сред гражданите алтернативни и устойчиви начини за придвижване, такива, които да намалят въглеродния отпечатък и да намалят използването на личните автомобили. Ще има доста велосипедни състезания, ще има пешеходни обиколки на София, ще има демонстрации на различни електрически преводни средства и други интересни начини за придвижване. Цялата програма на Европейската седмица на мобилността може да бъде видяна на официалната Facebook страница на седмицата. Разбира се, тази година, всяка година седмицата се провежда под различно мото. Тази година мотото е умно придвижване, силна икономика. И точно заради умното придвижване сме организирали така наречения Smart Mobility Fest или фестивал на умната мобилност, който ще се проведе на 18 септември в неделя в Княжевската градина пред паметника на Съветската армия от 11 часа до 17 часа. Това е едно доста интересно събитие, на което всички посетители ще имат възможността да разгледат и също така да изпробват различни електрически, 100% електрически автомобили, електрически велосипеди, скутери, тротинетки и други интересни начини за придвижване. Разбира се, ще има и доста атракции, забавления за посетителите. Има демонстрация на доставка на пицата. Точно за това щях да ви... Да. Да, всъщност това е едно от така много интересните събития, които ще се случват в рамките на Smart Mobility. Също и състезания ще има велосипедни. С велосипеди на посетителите, който дойде с велосипед, ще може да участва в тези състезания, ще има томболи. Цялата програма може да бъде видяна също на официалната Facebook страница, както на седмицата и така и на самия Smart Mobility Fest. Кои са основните алтернативни методи за придвижване, които ще бъдат представени? Споменахте доста от тях, но може би тук най-интересното е в случая с електромобилите, с които съвсем след малко ще покажем един, който се намира зад нас. Да, фактически фокуса на Smart Mobility Fest всъщност ще бъде върху различни начини за придвижване, задвижване от електрическата енергия. Така че, освен електромобилите, ще има и електровелосипеди, ще има и ховърборд, и скутери, и тротинетки. И това ще може да бъде видяно на 18-ти в паметник пред Съветската. Аз предлагам сега да се преместим към електромобила, за който споменах, за да покажем на нашите зрители какви са наистина така последните иновации, ако мога така да се изразя, в
този тип технологии. Тук се намираме пред един чисто нов електромобил. Няма да споменаваме неговата марка, но той е предполагано от последно така, поколение. Виждаме тук пред нас е всъщност кабел за зареждане. Как се зареждат обаче електроавтомобилите? Тъй като сме чували, че всъщност е много лесно, едва ли не можем да си ги заредим от контакта в нас. Така ли е наистина? Това принципно ще може да се види в неделя, когато ще бъде Smart Mobility Fest, и всъщност това е една от идеите да се популяризират електромобилите, тъй като все още разпространението им не е голямо в рамките на страната и на София съответно. И затова едни от нещата, които ще видим, пропуснах да спомена, ще има и зарядни станции, където в реални условия ще видим как се зареждат електромобилите. Да направим сега една много малка демонстрация, обаче, така като един тизър към това, което ще предстои да се случи. Просто това е контакт и се включва към. Включваме го, виждаме, че не изисква никакво усилие, и ето сега колегата може да покаже всъщност кабела в краката ни. Това е един най-обикновен щепсъл, който влиза директно в контакт. Точно така. Да. Колко време горе-долу отнема така зареждането на един електроавтомобил? Зависи от производителя, не мога да се ангажирам да кажа някакви конкретни, защото има различни модели. Това на случая по-интересното е, че един подобен автомобил може да измине между 100 и 150 км в градски условия между две зареждания. Това ли е всъщност бъдещето на алтернативния транспорт въобще поне в Европа? Един от устойчивите варианти, със сигурност в Европа, фокуса и на редица водещи европейски градове до 2025 година е да се подменят включително и на обществения транспорт, така и на доста от преводните средства, да се поменят автопарковете с изцяло електрически преводни средства. И накрая на нашия разговор да обобщим последно за нашите зрители, кога и къде са събитията и кои са, разбира се, за да може всеки, който, разбира се, има интерес, да го посети. Вие споменахте, много различни събития ще се случват, но кажете наистина едно обобщаващо изречение. От 16 до 22 протича седмицата на мобилността. Програмата е на официалната Facebook страница на седмица, на Европейска седмица на мобилността. Най-ключовите събития са Smart Mobility Fest, който ще се проведе на 18 септември в Княжеската градина пред паметника на Съветската армия. И на 22-ри е изключително важен ден, който в цяла Европа е ден без автомобили. На 22-ри в центъра на София ще бъде затворено и забранено влизането на автомобили. И ще бъдат отново проведени редица мероприятия, състезания, томболи, и отново ще има представяне на различни алтернативни варианти за придвижване. И отново това да кажем е, което завършва седмица. Да кажем, че това се прави с цел намаляване наистина на отпечатъка на тези вредни емисии, които автомобилите оставят. Промотиране на устойчивите и алтернативните начини на придвижване, намаляване на използването на личните автомобили и на автомобили, които използват конвенционални горива, и намаляване на вредното въздействие върху околната среда. Благодаря ви много за този разговор. Така се разделяме тук от Националната спортна академия, и както казаха нашият гост, всеки, който има желание, може да посети Европейската седмица на мобилността от 16 до 22 септември. Това е от нас, Ина. Връщаме се към теб в студиото. Много ти благодаря, Сене. Това е прекрасен начин да завършим седмицата с нещо позитивно. Ами така се разделяме. Очаквайте ни отново в понеделник от 9:30 до 11:30. Аз и целият екип ви